Ето сега думите на Бойко Борисов след нощта в Брюксел, в която явно е съвместявал темите Брекзит и темата апартаментите на властта. Слушайте внимателно видимо изнервения лидер на ГЕРБ и след това ще коментираме с Ивет Добромирова. Убеден съм, че не е така, или ако е, са направили такова нещо, то в никакъв случай не важи за периода, в който се говори. Но и вчера ви казах, цяла нощ работихме по Брекзит, като се прибера, ще събера колегите и ще преценим. Ако има такова нещо, си понесат последствията. Много ясно и точно го казах. Всеки, който си е превишил правата. Е, и какво да направя? Поискате през нощта да се е случило. Кое да коментирам? Да само питаме дали усъщено. Да коментирам закона на БСП, който си приеха всичките им корупционни сделки да отпаднат със закон. Това искате ли да коментираме? Искате ли да го коментираме? БСП в последните си дни на управление приеха закон, който казаха, че не им се търси отговорно за нищо. Защо това не го коментираме? Как така не им се търси отговорно? Еми, не помните ли закона? ГЕРБ са приели закон в парламента, който благодетелства някой. Както когато беше закона Домовчиев, така наречен, в момента, в който разбрах деталите, в момента този закон изчезна. Ако има такъв закон, утре ще внеса друг, който да променят това, ако е неправилно. Но аз като се огледах в Брюксел, ма толкова високи сгради има. Тук няма ли такива сдружения, такива протестиращи? Сигурно има. Или в Лондон, когато сте били, в кой град няма сити, в кой град няма високи сгради? Въпросът е законни ли са или не? Въпросът е законни ли са и не, и дали има лобизъм за тях. И ако има подобно нещо, съответно, ще го поправим. Имах със всичките разговори, но по телефона всичките ми обясняват, че 100% всичко им е законно. И че, включително и по тази тема, която вие запитахте, че закона, когато е приеман, той не важи за бъдещето време, в този смисъл са били минали тези проекти. Дали е така или не, искам, възложил съм да ми се подредат и да се изкажа. Но трябва да има дебат. Хубаво ли е да има високи сгради? Като минавам по Цариградско и гледам сградите, те са красиви. Издават съвсем друг облик на града. Искат колиби и колиби. Глас народа, глас Божи. Ние живеехме в колиба. Две стаи в банки. С сестра ми в една стая, докато бяхме и студенти включително, майки и татко в другата стая. Други разбирам, че наследство на Оборище, наследство на Позитано, наследство Лозенец, пихо и наследство. Министър-председател Бойко Борисов тази сутрин в Брюксел по скандала апартаментите. Като пиар, как ви звучи? Всъщност трябва да кажем, ако гледаме внимателно този запис, личи си почти заплашителният тон към журналистите. Искате ли? Искате ли? А всъщност закона не е действащ, има закон за компи. Но както и да е, това е от нашата журналистическа гледна точка. И още нещо каза по повод на медиите министър-председателя. Как нямало свобода на медиите в България, като имало срещу него 100 камери? Нали? Важното е тези 100 камери, какво след това предават. Ивет Добромирова, най-общия поглед върху този скандал? Ами, ние започнахме вече нашия коментар. Той е свързан именно с въпросът за морала. И тук искам да извадя темата от опорните точки за лобизма. Чувам постоянно и Вигенин говори за лобизъм и как нямало лобизъм по времето на БСП. И министър-председателя Бойко Борисов днес как говори за лобизъм. Не говорим за лобизъм, не това е проблема. Проблемът е има ли търговия с влияние. И за да не излезе така, че се съгласявам за всичко с Кристиан Вигенин, то няма как да не попитам, че 5 години, вече 6 по-късно, ние още не знаем кой предложи Пеевски. Той беше част от правителството на Пламен Орешарски, което прие един закон, изцяло написан от Газпром, за рестарта на Южен поток. Например, и това, ако не е лобистки закон, който говори за търговия с влияние, не знам как да го нарека. В лошия смисъл на думата разбира лобизъм. Разбира се, разбира се. Така че тази надпревара за това, кой е по-лош, единственото, което ни кара, седейки отстрани и гледайки мача, ако използвам футболната терминология, е да остави лошия вкус в устата, че в този филм няма добър герой.
Защото много бих искала да живея в страна, в която политиците се надпреварват за това какво хубаво са направили за държавата, а не да мятат един по друг обвинения за това кой е живял по-луксозно на гърба на някаква трагедия, защото изключително неуместно е сравнението на Бойко Борисов за това, че червената буржуазия е живеела в луксозни имоти. Да, така е, но нека да върнем историята назад, че всъщност тези имоти са били отнети от хора, които са били убити от Народния съд, от хора, които са били изпратени в лагери или които са били принудени да напуснат държавата, ако са успели да се спасят. И от тази гледна точка ти да стъпваш в тази територия, когато все още престъпленията на комунистическия режим не са признати с закон и ГЕРБ е една от партиите, които спират. Това е много, много лошо. Напротив, госпожо Добромилова, той в този смисъл говори, Борисов. Дори по повод откриването на барелефа на Буров вчера в Европейския парламент, той това каза, че са били вземани имоти без съд и присъда и ако имало някакъв съд, е бил Народния съд и така нататък. Така, и в контекста на това обаче той прави сравнение с това, че нали, в смисъл е нормално сегашния нов политически елит също да живее в луксозни имоти. Аз така разбирам това сравнение. Което поне... за пореден път нали, показва, че човек трябва да внимава, когато забелязвате прави ли колко противоречиви тези има в неговите изказвания? Явно този скандал го е извел по някакъв начин от зоната му на комфорт, защото като оставим на страна, че се кара направо на така, нещастните колеги, които са там, той казва от една страна това, че са такива комунистите, нас не ни оправдава. В същото време казва червената буржуазия. Тази търговия с влияние, лошата страна на лобизъм, тя ли ще се разплита те първа? Ами, ситуацията с тези имоти е скандална на много нива. На Терминал 3 беше първата медия, която написа за такава сделка, не за човек от ГЕРБ, а за заместник-председателката на Комисията за защита от дискриминация Сабрие Сапунджиева, която много по-отдавна е придобила апартамент от Артекс, не тя, 17-годишната и дъщеря, на силно занижени цени. Ние публикувахме този материал, ако не се лъжа, през февруари, което говори, че когато имаш натрупване на такива случаи, не можеш да не проследиш последователността. Едва ли е случайно. Действително може да се говори за това, че формално няма нарушение на закона, защото аз чух обясненията на Артекс, че на тях строителството на квадратен метър им струва около 500 евро, т.е. те са продавали на печалба и е търговски въпрос те как продава, ще изберат да продават точно така. Но когато говорим за това как продаваш на политици, тук вече навлизаме в прекрачваме тънката червена линия. Защото аз ще дам пример с президента на Германия, който през 2012 подаде оставка. Спомняте ли си този случай? Той подаде оставка, защото гръмна скандал с Ауди, които са му предоставили автомобил, който все още не е на разположение в продажба за широката общественост, да бъде каран от неговата съпруга, без той да плаща за това. И въпреки, че семейството изкара документи, че ще плаща, че взима колата на лизинг, и въпреки, че са и били предложени преференциални лизингови условия, те ще плащат пълната лизингова вноска. И въпреки това си подали оставка. И все пак излезе, че имало някакви месеци, в които те са карали такъв автомобил без да плащат за него. Какво да говорим тогава за Шрёдер, който е бивш канцлер, стана на Газпром? Точно така, но стана след като вече не беше канцлер. Въпросът е какви услуги са правени преди това. Всъщност това е въпросът за търговията на влияние. Само в скоби да кажа, че във Франция не се разминава и на президент Макрон, макар и по доста друга така специфика на проблемите с неговия бивш сътрудник Бен Ала. И в Канада имаме подобен скандал в момента. Джастин Трюдо. Да. Изправен точно и ако не се лъжи, там става въпрос пак за строителни разрешения. Но големият въпрос тук е... Дали прокуратурата и Компи ще може, като знаем какво казаха за Горанов, дали ще могат да
да намерят нещо в историята. Казахте, прокуратурата не е казала нищо за апартамента на Горанов. Само компи. Да, точно. Но това е много ключов. Правя тази оговорка, защото да, това е много ключов момент. Компи каза, че няма конфликт на интереси за това, че той живее в апартамента на кръстника си. До тук добре, но прокуратурата е тази, която трябва да разследва. Защо той получава този подарък? Защото да живееш в апартамент без да плащаш за него, това е подарък. И нямаш право, когато си на тази позиция, ти да получаваш такъв подарък. И затова германският президент си подаде оставката заради едно Ауди. Но тук прокуратурата и там има, срещу германския президент имаше разследване от прокуратурата. А може ли да бъде разследвана търговията на влияние в парламента? Да, може, парламента? Разбира се. Прокуратурата не в може ли? Прокуратурата може да разследва и Компи може да разследва кое? Търговията с влияние също така. Трябва да се включително установи. И на парламентарно ниво. Може. Кого ще разследват? Вносителя или гласувалите тази поправка Артекс? Защото това е големия проблем. Един ключов момент също обягва от всички коментари по повод поправката Артекс. Освен че тя разрешава строителството при изтекло строително разрешение, тя спестява на строителя повторното заплащане на това строително разрешение. Към 260 хиляди лева или нещо подобно? Мисля, че са близо 500 хиляди. Но не чухте какво отговори Кристиан Вигенин, когато го попитах. Добре, ако вие утре сте на власт, ще можете ли да разсечете този гордия възел на корупцията между строителните и другите фирми и политиците? Той казва, ние даваме гаранция. Това възможно ли? Господин Дремджиев, ние с вас вече живеем твърде дълго и твърде дълго сме в позицията да наблюдаваме и анализираме тези процеси, за да видим, че всъщност от 30 години се върти един и същи сценарий. На практика ние вече можем в България да говорим за статукво. И статуквото е всяка една управляваща сила. Няма значение коя е политическата партия. Нима 2012-та. Не го играхме същия сценарий. Окей, дойдоха БСП на власт, направиха експертното правителство на Орешарски и какво се случи. После Бойко Борисов се върна на власт 2014-та година и какво се случи? От тогава до днес, ако приемем, че бомбата, която гръмна в правителството Орешарски, беше избирането на Делян Пеевски, то във времето от 2014-та насам, ако той тогава имаше един Opel и един апартамент и сам не можеше да отговори защо има такъв висок стандарт на живот, защото и той е в хипотезата на това, че 18 годишен, т.е. 33 над 18, не може да се оправдава с парите на мама. Т.е. дори и да са на майка му, той пак няма право да ги получава, защото те са така отделни лица по смисъла на закона, след като той е пълнолетен. Той днес е успял милионер и всъщност легитимира всичките си средства в този период от тогава до сега. Т.е. тук идваме до този момент, в който наистина хората са загубили вяра в това, че първо нещо ще се промени. Затова ли казва Иво Христов, шефа на президентската канцелария, на шефа на кабинета на президента Румен Радев, че българите са като хипнотизирани. И никакъв скандал не може да ги извади от тази апатия. Всички политици до сега, нали, той Иво Христов не открива топлата вода, нито от Москва са му казали нещо, което не знаем. Но всички, добре звучи, изглежда вярно. Всички политици до сега работят за обезверяването на българския народ. Нека да погледнем другата България. Другата България е най-бедната страна в Европейския съюз. Тази, която най-бързо се стопява. Тази, която кърви по 164 души на ден, които заминават и напускат държавата. Тази, която е най-нещастна. Нали разбирате на този фон колко е важен моралният елемент в скандала с това, в дъното на който стоят? Аз не мога да разбера едно нещо за тези 30 години. Откъде тези хора наистина имат легитимни стотици хиляди, а някои от тях имат по 6 апартамента вече, което са милиони левове, а в същото време, за да купуват тези имоти. Вчера една медицинска сестра каза, аз получавам 600 лева да, на наистина на е така. Наистина е така. И на този фон това, което се случва, е абсолютно безобразие. И за да върна въпросът за обаче, морала... Обаче точно за морала някой ще ви обвини, ами това е популистко изказване. Не е популистко изказване и веднага ще ви кажа защо. В пространството пълзят опорни точки за това, че няма лошо да си богат. Да, няма лошо да си богат. Но когато как си натрупал богатството си по честен път.
И е много важно наистина да се тегли онази червена линия, от която не можеш, нямаш право да прекрачваш повече. Защо бе, Бога ми, кому е нужно това? От астрата да станеш мултимилионер и притежател на всички медии. И за да се върнем на морала, аз имам да припомня един друг случай. Спомняте си първият министър на здравеопазването в последното правителство на Борисов, професор Николай Петров, който си подаде оставката заради инсинуиран скандал, свързан с предполагаем конфликт на интереси във връзка с една обществена поръчка. Въпреки, че законът доказа, че той не е в такава хипотеза, тогава Бойко Борисов каза: моралът е въпрос на личен избор. С което подсказа на професор Петров, че очаква оставката му и я получи. Това питам и аз. Не го чух да го казва до сега. Вие чухте ли го? Мисля, че да. Да. Каза, че всеки ще си понесе последствията. Не. Каза и, че въпрос на морал е в едно от първите си изявления. Защото в това студио Йордан Йорданов, бившия шеф на АЕЦ Козлодуй, каза същото. Може да е законно, но да видим сега дали Борисов ще постави въпроса за морала. Да. Естествено. Въпросът с търговията на влияние е много деликатно нещо. Преди 3 или 4 седмици в Израел беше повдигнато обвинение на Биби Нетаняху за търговия с влияние. За какво? За прокарване на законодателство. Медийно законодателство. В подкрепа на медиен олигарх. Срещу подкрепа на медията за предстоящите в Израел избори. Например, ето, виждате ли колко перфиден е въпросът с търговията на влияние? Това, тъй като казахте опорни точки, интересни ли са ви опорните точки на защитата? Не. Че това било инспирирано от американците, че това е, други казва пък, че това е послание за така, процедурата Магнитски 2 и делото по закона Рико. Да. Че е предизборен ход. Но много интересно, Цветан Цветанов не каза, че това е фалшива новина. Тя не е фалшива новина. Той твърди, че всъщност... забелязвате ли нещо друго? Нито един от тях не казва действителната стойност на имота. Нито един от тях. Е, нито да Цветан... Не, те излязоха документите. Да, но... Аз гледах интервюто на Цецка Цачева в BTV с Цветан Каризова, където тя не каза точната сума на имота. Самият Цветанов също не казва точно, вие ако купувате имот, няма ли да знаете до последната стотинка той колко струва. Защо не излезе ти и не кажат, след като няма защо от какво тогава? Да се според срамуват вас, и от какво да се страхуват? Според вас, защо не го казват? Защото не звучи лицеприятно. Не е хубаво да се чуе тази сума. Не е хубаво те да я произнесат. И това ги вкарва в един още по-голям объркан пиар каламбур, защото пак на финала остава едно лошо чувство, че има нещо, което не е като хората, докато те стоят и заявяват как всичко е по закон и всичко е като хората. Не ми отговорихте за опорните точки на защитниците. Опорните точки са едни и същи. Много е смешно как се сменя само този, който ги спуска. 2012, 2013, 2014 това бяха опорните точки на застъпниците и защитниците на БСП. Абсолютно същите опорни точки. От А до Я протестиращите са лоши, без значение срещу какво протестирате. Американците са лоши и те плащат и за всичко това плаща. И те го предизвикват. Сорос плаща, умните и красивите. И така. Добре, това е тема с продължение в... Няма да говоря за високите сгради и какви са... Как изглежда София? София изглежда апокалиптично и тя е всъщност еманация на това, на липсата на адекватна политика на всички нива. За това ще говоря в понеделник с архитект Пърпов, който беше неуспелия кандидат. Въпросът е, че ако някой иска да види как изглежда да политическата катастрофа... Да, освен Барселона, като положителен пример, но ако някой иска да види как изглежда политическата катастрофа, просто трябва да погледне София от А до Я, от скандалите и безумния начин, по който изглежда граф Игнатиев, през липсата на адекватен план за застрояване, саниране, ако щете, и всичко останало. Голямата медийна новина е, че Комисията за защита на конкуренцията разреши придобиването на нова телевизия от брата Домущиев. И вашия коментар? Правят го точно на време. Очевидно се бърза преди официалния старт на предизборната кампания, която всъщност с или без този скандал можем да кажем, че предизборната кампания е стартирала.
А този предизборен скандал ли е апартаментите? И да не е предизборен, влиза в този контекст. Какви ще бъдат последиците? Ще има последици. В смисъл? Ще има отлив от гласуващи за ГЕРБ, според мен, заради този скандал. Въпросът е какво ще стане с Цветанов? Това знае само Бойко Борисов. Дали? Мисля, че да. Защо си мисля, че не само той? Вижте, забравяте ли молитвените закуски? Това е от край време Бойко Борисов и Цветан Цветанов играят играта на доброто и лошото ченге за Запада и за Русия. Бойко Борисов защитава интересите на България по отношение на добрите контакти с Путин и работи за възобновяването на всички така, енергийни да. Проекти от големия шлем. А пък Цветан Цветанов ходи на молитвени закуски и е евроатлантическият герой, да го наречем така. Въпросът е обаче дали това е умела поза? Дали действително Цветанов има толкова добри връзки с... Искате ли да видите една карикатура и така да завършим, като казвате? Дай, за... Да, аз обичам. За... Ние в Терминал 3 обичаме карикатурите. Да, при вас, че Адам Николов, показвам го от време на време. Вчера беше корицата на Клуб Зет. Ето е сега тази карикатура. Почти за да завършим, самия Комарницки е на тази карикатура, който подава приказката за стълбата на Смирненски. На друго си е да си имаш апартамент със собствена сансьор. Има някакъв чар в това нещо. Знаете ли, че бившият финансов министър в правителството Звено в началото на 30-те години на миналия век е имал апартамент с частен асансьор срещу Борисовата градина? Повтаря ли се историята, както каза Вигенин? Ами, историята винаги се повтаря втория път като шарж. И като фарс. Много благодаря, Ивет Добромирова, Терминал 3.